Казвам се Стойна Минкова. От 20 години съм сахаджа йога. Преди това, разбира се, съм работила, сега вече имам 5 внуци, така че домакинство. Но това, което ме прави щастлива, е колектива в сахаджа йога, където цари творческа, радостна атмосфера, където медитираме по метода на сахаджа йога, където човек може да разкрие същината на духа си и да го изяви. Това се случи и с мен. На една от поредните медитации бях закъсняла, защото отидах особено развълнувана, тъй като вечерта написах първото си стихотворение, което сега ще ви го прочета. А след това, когато го прочетах в групата, усетих двойна радост, тъй като наистина споделената радост е двойна радост. Стихотворението се казва в ашрама на сахаджа йога. Разцъфват като горските менушки, едно след друго нежните сърца, на братя и сестри с любов събрани в градината на нашия ашрам. Уха е красотата на сърцата, разтворени за майчина любов. Самите ние носим светлината и другите приканваме с зов. Елате, мили хора, вижте радост. На еволюцията ето го върхът, разцъфнал е букет от живи рози, които пеят, смеят се, творят. Творят сега, не после, не тогава. Сега живеят с песни и любов. За тях е сътворена вечна слава. Създателят видя и своя плод. Интересното е,